сега се замислих за момента. Само Йордан не е имал проблеми тая година. Тая година не е. Тая година? Чакай малко, сега ти Крисогът, извинявай. Извинявай, Йордане. Жив само където с касамата, това си му е... Това от същия смисъл. Да. При него беше много интересно, че той си знае проблема на неговия мотор. Беше си подготвен и на сливен скъсахме, нали? Сливен. Ей, брат, тогава колко исках да те посувам. Просто не знам защо, викам, мале, то как? Знаеш, че ще скъса, Жил, приготвил се, разбираш. Приготвил се, Жил наша. Абе, колко бе? Месец преди това ли? Кога ви беше събора? Не помня. На събора, когато ми викаш, качи се на моя, качи се на моя. Защото той тогава ми даде да карам неговия мотор. Да върна малко. Тогава той ми даде да карам неговия. Качих се на неговия, покарах. Той ми вика, качи се да караш един истински мотор. Викам, добре, карах един истински мотор. После ти ми викаш, качи се на моя. Викам, не, само искам да се кача да видя като стойка как ми. И като дръпнах съединител, викам, брат, защото ти е толкова твърд съединител. Имам го това на видео. Имам го на видео доказателство, ще го пусна. Сай на твоя ли да се качвам? Не. Качи се. Защо се опитвате да ме убедите, че това е по-добро? Е тук, брат, всичко е тук. Знаеш какво ми се случва сега? Ама при него си пълна... А при теб не е ли? Не, бъде. Качи се да видиш. Не, само ще се кача да седна, не ще да карам вече. А, добре де. Мале, колко ти е твърд съединител. Много. Защо? Не знам. Живо смеявах. Това ти стил новаци. Мале, колко ти е твърд съединител. И ти викам, защо ти е толкова твърд съединител, бе? Той беше камък. И на сливен, как си караме. И по едно време. Как си караме? Как бяхме справени на светофара. Така ли беше? На светофара, да. Аджаба, 4 човека сме. От които един къса Живо, чакай сега, двама сръти и гледат. Аз тръгвам и седа 20 минути на средата на булеварда. Си се чуда. Викахме, ма ти си сега. Вие сте свидетели, сте викали. Единия ще тръгне да ми каже какво става. Другия ще му пуска димни сигнали, разбираш. Той си забил слушалките в газа, извинявай. И си слуша Мелоти Вимания. Той е къса Живо на съединител, бате. Добре, се чуеш, по единия изкарва отверки, втория снима, третия скъса. Извинявай, той къса Живо, аз тръгвам напред. Вие двамата какво? Държите му она работа да мога да си развиеш. Аз му помагах, да. С какво? Държах му клещите. Държах си му това. Чакай бе, брат. Аз с клещите му държах контра. Има го, ето гледай видеото. В момента гледаш видеото. Държахме. С клещите му държах. Нали ти държах контра, защо не ме защитаваш? Да, а той, навиваше, той навиваше, натегаше. Това беше вече аз, когато бех отишъл. Ние сменихме Живото, ти чак тогава дойде. Дойдох, защото аз първо, значи, аз като ти си слуша песента и тогава дойде. Не, аз слушах много песни. Ние сменихме Живото. Сменихме Живото и какво става? Обаче след му каза, Живото като го отрезахме с 2 см по... късо и де-факто не имах живот. Смисъл, натиска, пусташ и не става. Как го прецениха, че е бек, добре, екстре, няма проблеми. Айде, качаме и тръгваме. Първа пускам съедета и ама само го пускаш. Добре, нещо да тръгам, само го пускаш. Да, ама аз едно си и бръмчи и това. А, аз съм до него и усещам, че утърва и ка, и не върви. Това не върли, тръгва. Не, никакъв шанс. Йордан миналата година и по-миналата година. Не, също по-миналата година. За една година сме ни 3 двигателя. Така че ние сме аматьори спрямо него, разбираш. Защото в един момент аз бех. До такава степен бехме свикнали, че двигателя се сваляше и се качваше за нищо време. И понеже осъзнаваме, че този двигател не е нашия, ние отиваме, връщаме съответно този двигател, купуваме следващия и пак се слага. А за Живото, ако не беше той битак. Ако не бачкаше битака, брат, трябваше да ходим на море в Сливен. Значи, арапайте се, че обърках пъти. Пак благодарение на мене стигнахте до там. Бате, тук си по майка. Тук наляво ли? Стой от тук май се влиза, бе. О, боже. Битака, бате. Сега как да се ориентираме? Газ! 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 Газ!
Извинявай, жила продаваш ли? Това е точно като на вентила. Да, не виждам къде си. И накрая на... Живо, живо! Жила продаваш ли? Не. А некой твой колега да знаеш? Не знам. Обикновено жило. Ето, я корда. Не, корда, е такова жило. Пиво. А някъде да ни ориентираш? Той е човек на нашето. Сакън. Супер си, нацелихме го. За скорост. Ама тази пъпка, дебелата пъпка. Еми дай ни две от тия и две от дебелите. Добре. И Данчо ще фане и ще глобе са на некоя от тия и готово. Да, заповядай. Жив и здрав, спасяваш ни, надявам се. Чао, лека работа. Йордане, ще те беса с тия жила, брат. И това за колелото, че сложи го от джоба. Приключение в Сливен, ladies and gentlemen. Не, се разплитихте. Избери си. Ако искаш, мога да ти го направя и на колелце да се ходя, сеща. Ти се ваш, вече. Първо това намерихме, после тия. Как е на битак? По две съм ти взела и така е мазала, ужасно е. Его идва по днес. Колко си това вече? Влизи, влизи. Заповядайте, сър. Защо си 60? Моля, съднете. Колко километра направихме този сезон, бе? 6-та... А, този сезон? Да. Много съм пати. Не знам. Защо без газ? Аз съм... Чакай, да бе, аз съм на 3 смени, защото последната смяна съм я прехвърлил с 500 км. Добре, на колко километра си ти според тебе? Колко си направил? Ме, чакай бе, ние карахме почти всеки път излизахме за акта. Ти не имаше никакво време, средно... ама надяваме следващия сезон да имаш повече време. Тая година ми беше много куца на мен. Тая година ти си имаше, нали, ремонти, работи, трябваше да си действаш. 5500 км съм направил тази година. 5600. Значи ние имаме толкова. А той па една две. Миналата година само март месец имах толкова. Честно. Изчисления. Аз като не, нали, при мен е, знаеш, също нямам достатъчно време да се возя. Не всеки път съм излизал с вас. Са некъде около 12 000 км. Груби сме. Стига бе, брат. Толкова ли направихме, бе? Еми брат, на нас само 1000 км ни беше ходенето до морето. А това са два дена. И сметни... Ходенето до морето, между другото, ни беше, лично на мен ми беше едно от най-забавните трипчета. Аз съжалявам за ходенето за морето, само че не останах още един ден. Не, то на мен лично повече ми харесва самото... Самия път до там, човек. Да, брат, ти отръпах един цял ден. Значи, аз като се прибрах и казах, че сме пътували колко беше 6-7 часа с мотор. Те ми се смяха, те ми питат, да, бе, вие за 2 часа тиляхте да мърдвим какви 2 часа, брат. Да, бе, 2 часа. Как 2 часа, бе, бате. Ние си избихме, бро. Ние... Събаля от 4 и тръгнахме. Тръгнахме от 4, ти до 5 не може стане да се довлечеш. Ей, това го имаше, да. Ма нищо, не, за мен това беше от тая година. Гащи, прашки, чорапи, сутиене, шартиери. Аз викам, рачи ти собрана да те събуда. Това беше първия път, в който не се обади да ме събуди. Ти не му ли се обади, бе? Не, сега ще го звънна. Е, той сега ще да ти звъни, па. Аз мисля, че ти се обадил. Кажи му, че е сега като дошъл, което съм жив. И аз те обичам. Ти си на високо говорител, че чута цялата бензиностанция. Какво ще го правиш, да? Кеш фем. На море!
свивам и свивам и не сръхим. Десният беше много брутален. Е, сега тук си ебам. Викам, аз ще свия. Обаче знам, че стоя зад мене. Да. И викаш, той не вика, бе, може да не свия. Не, на ми беше врат, на ми беше добра магия този, бе. И не виждам отзад кой е. Аз пех, аз съм зад теб. Ти беше зад мен. Да. Той ми изпревари, аз. Право. Обаче замери се ли на нова накладка? Замери се по тебе на накладки, човек. Да, нека си изпре. Е, много важно. Много важно. Аплодисменти! Добър ми си. Какво пише синтезатор? Е, тука снимаме, тя очилата е тука снимаме. Танос. Няма какво да снимам там, Танос. Обърни се на там. Това ще няма да издържи пейки. Свалите се веднага. Свали гащите. Свали гащите. Старо. Замете си микрофончето, не се притесняйте, микрофона е ваш, имате ще такова предаване. Докъде стигнахме с обзора, ladies and gentlemen? Да. С тази пица малко ми стана тежко обаче. Положението е да. Ние сме костедурките нинджа, а това ни е учител. Как гледа, като учител? Да бе, да кажем това на тия твоите драги зрители. Кое? Еми, че нищо не става е така. В смисъл всичко идва нищо с практика. Нищо не става така. Всичко трябва с практика. Давай, много хора се ме питат някакви работи. Все едно аз съм някакъв гуру. Изпражален мотор според мене. Защото поне като суда по моя. Вече почва да прича на войнишко канче. Оптимус Прайм. Даваш му газ. Оптимус Прайм, както казва на Айтката. Даваш му една газ и той почва да се трансформира. Само, че при мен не се трансформира, а почва да се чупат разни неща. Ама... А, кога чех да направите колко кубика Сузуки? 1200. 2100 кубика Сузуки за малко да стане. 1100, бе. Да. И това, 1000? 2100 за малко да стане. Е, тогава... На задните гуми. Може да са две. Не, от я защо. Да. Ако аре. Ако нещо. Е, това много ме ярче, не го снимах тогава, защото ще е много готово. Щеха да ни се подиграват много хората тогава. Е, какво ни се подиграват, брат? Кое не колко кара, много псовни и нови щяха да научат. Да, да, тогава щеше да се обогати речника на хората. На Стойко родата да му мисли. Ей, спомената е до 10-то колено поне. От колко време се опитваш да... Е, от тая година. И после и Васил да го... Ти питаш от колко време му е от него да чекне да... Не, то това не е проблем. Ще стане. Въпросът е, после почват в нета разбирачи и неразбирачи, разбрали, недоразбрали. Много тъпо става. Ние го правиме, значи, ние си го правиме за нас. Точно така. Ние го правиме за нас и е според нас. Може да не е правилно, може да е правилно, но това е за нас, от нас, с нашите възможности. Защото, ето ти започна да си правиш мотора, 100 пъти казахме във видеото, че примерно... Аз искам... Това си е твой начин, ти искаш да го направиш така.
Много хора го правят по същия начин, разбираш ли? И почват да, да пишат после някакви коментари, да, да коментират. Да са живи и здрави хейтери. Абе не бе, майната му. Тебе глед сега, не може без хейтери, не може. Ние не мога мотора да угодим на всеки. Мотора бил сглобяван, все едно некъде в Камбоджа, на майка му в кътния зъб, не знам си какво, някакви такива от сорта глупости и изказвания. А то човек според мен... На майка му в кътния зъб, а като на майка му... Баш на майка му къта бате се едно. И не искам да, да почвам аз. Аз в Камбоджа. Не бе, казвам ти, че някакви хора пишат цветущи да, такива неща. Да, не бе, защото гледа такива приказки в мухабети, нека винаги ще ги има и ние не можем да ги спреме. Да ги има. Не всички са позитивно настроени към позитивните хора. Към нас. Точно така. Кой не харесва, няма вкус. Да ти позитивизма отсекъде, нали, ама... Не бе, важното е, че го правим с кеф и най-важното нещо, което правим според мен е, че се забавляваме и то, това е с единствената цел. Нито съм го направил този канал да изкарвам някакви пари или па нещо да правя. Само дето на нас тук ни даде по 50 лева да присъстваме. Събираме си... Аз си пазна някъде портата. Събираме си такива спомени, видео спомени, защото това е яко. Ветър, брат, не става. Нищо да няма проблеми. Точно в момента, в който трябва да го направя, аз го изпусна. Секс! Имаш един сериал такъв Дързост и красота, като сме на 50, вадеше 2865 епизод. Живи и здрави, да стигнем до там, оле, да караме пърдящите столове, как казваш ти. Не. Примерно. Примерно, нали, вече да се... Много скачат тия пърдящите столове. Ай, как казва вашето, вика, докато... Как беше казал, кога ще спреш да караш мотора? Когато... Не, Васил каза, че ще спре да кара пистов мотор, само когато спре да мога да прескача мотора, да си дига кърпи, да го... Ма, измислиха решение. Телфер. Монтирам телфер, връзвам се през кръста, дигам се, свалям се на мотора и газ. Това е. После спираш път, път превръзваш. Живи и здрави да стигнем до там. Дай Боже всички ние да сме там. Първите 100 години ще сме така, после може да се оправим. Най-грозната катастрофа, да. Най-грозната катастрофа е да се удариш 200 лайнарката отзад бата. После не знаят кой е от тебе, кой е от кога. Той има ли значение също с тогава вече? Кой е от къде и... Не, бе, да се забавляваме, това е идеята да го правим, да, да ни е весело. Абсолютно. Да ни е приятно. Но ремонтите си ги правим ние, стараем се каквото можем максимално да си го правим ние. С помощ от приятели. Задължително с помощ от приятели, защото без помощ от приятели абсолютно нищо не става. Общо взето тая година, въпреки че с тия коронавирус, сезона не беше хубав. Трябва поне за мен. И за мен също сезона не беше добре. Аз направих доста километри тая година и се радвам и за уилитата, и за други работи. Са, верно, имаше си ремонти и гадни случки. Да, да. И гадни моменти. Да. То е така с музикалните инструменти. Да.
Ех, тия музикални инструменти, това видео, дето обиколи тук Facebook групите. Яко виж, ще ти изпадна лека. Значи ти можеш да казваш, ние си купим истински мотор, а ние не може да ти казваме, ти си купиш истински, така ли? Аз съм си купил истинския мотор. Ти си купил истински синтезатор. Три октави. Аз съм си музикант. Да казваме ли чао на скъпите зрители, да им пожелаваме да са живи и здрави в тия тежки времена. Най-вече да са живи и здрави. И да знаете, че не се кара бързо. Това не мога да го кажеш на никой, брат. Ето, казваме, че не се кара бързо. Не, не, ние сме дължи да го кажем. Добре, Войче, колко пъти сме се разбирали, тръгваме за нормално. Не, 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 не. Аз не го коментирам, това не го коментирам. Нема, който да кара както иска... Нормалното каране, Войче. Подлъжи групата и всичките почнат да дават газ. Да. Това е главният подстрекател. Всеки път от тук тръгваме бавно, Войче ще караме пред бавно. И всичко не, свършва не. На 50-я метър от бензиностанция. Карайте както искате, ние не сме някакви съдници, не сме някакви тук като някакви докторанти и професори по мотоспортове, да ви казваме как да карате и как да не карате. Аз не мога да кажа нищо. Който както го усеща така да кара. Но важно е да си в, да караш значи, в границите на възможностите си, защото тога риска е най-малък. Ние караме така както ние преценяваме. Прямо ти преценяваш само за себе си. Да, аз преценявам само за себе си и не налагаме на никой мнение абсолютно. И начин на каране, начин на живеене или каквото и да било. Ние го правиме така, както ние, го ние си го усещаме. Само да. Знаеш и какво пропуснахме? Какво? Нищо? Не, едно нещо сме пропуснали. Най-вероятно аз може би не съм и бил тук, ама да кажем за Краси и за успеха му с птиците. Да о, майко, на... верно бе човек, чуто той тази година отнесе. Вече птиците не умират сами. Не, умират с мен. Той ги изпраща. Добре, чакай сега. Орнитолог е човек, който се занимава с птици. А как е погребалното? Не знам. Добре, ти имаш един скорец, който е документиран. Какво прелете пред тебе, бе? Hello! Кво стана? Нещо прелете пред тебе, кво стана? Какво се удари в мене? Какво се удари в тебе? Връбче ли беше? Няма ти нищо, кво беше това? Червият ли е жив? Гаси, гаси. Тя ми отмести главата, бе, човек. Ама в каската ли се удари? Е, тук в мене. В каската и в мене. В рамото? Да. Я? Няма нищо. Не, нищо ми няма. Е, тука. Нищо ми няма. Обаче, направо ми отмести главата, бати. Ма, какво те шибна? Все едно кокошка се удари, бе. Е, нещо ме, там, го удари. Светни, моля те с телефона а да не, го снимам. А не, това скорец, стой, дай. Това е твоя трофей, светни го с телефона, моля. Със си памет, това чудо. Светни го хубаво. Ма направо червата си му изкарал. О, фак, това ако те удариш този клюн, знаеш какво ще се случи, бе? Знам. Калвач е това, бе. Не е калвач, калвач е с остро такова и той е с много цветове калвач. Знаеш как издрънка това визиора? Ох, майко. Ох, добре, че на теб ти няма нищо, човек. Втори път. Брат. За втори път, преди път беше вранче. Ама човек видях го и викам, а то прелетя пред него. Ама аз ти казвам, че тук имаш нещо като черва и кръв. Аз това видях и викам, че има нещо. Вече си белязан! Корона! Здрасти, корона! Да, бе, изтрати се яко. Да, я мини да ги мачкаш ти напред, не искам в мен да се удрят. Друго? Имам около 10 връбчета. Само този сезон. Които не са документирани. Само този сезон. Един опит се е изтъркал. Малко след скореца. И... Не, не е изтъркал, брат. Изтъркал. Слушай, не, да разкажеш за ситуацията. Изтъркал беше около 2 седмици след скореца. Така, да разкажа за цялата ситуация. Отиваме на... Да, към Благоевград някъде. Бехме ходили и се връщаме, спускаме Самоков надолу. И тъмън се разправяме, то още не е стинала темата за скореца и Краси как го изпляска. И си говорим, и викам, то се се оплаква, нали, че цели врабчета, цели скорци по едно време, гледам, виж, Търкил ходи на средата на пътя. Търкил шарен дълго крак, я затрак и трак, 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 трак.
И последния момент, че Търкила тръгва да лети, Красов залег на пощо. Търкила вървеше, смисъл, аз си карам, нали, от тяхно, ходеше, ходеше по асфалта и ходеше към моето пътно, разбираш ли, от ляво на тясно отива. И последния момент. Тоест да се отглежда. И добито не се отглежда. И представи си, нямаше светофар, беше ходен там, че светофар нямаше. И само карам и викам, леле, не сега, че Търкил. И се наведох се, човек, само се наведох, защото викам това копа, ако ще има вече край. Ще те пробие. Значи, скореца, който изшибах, така издрънка на каската, аз помислих, че визиора се щупи. Ако искате нещо да кажем, финални думи, защото... Обичаме си моторите, това е нашия начин на живот, не налагаме на никой нищо. И не се фантазираме, и не се правим на герои. Ние така си можем, това си правим. И между другото да ви кажа, не се чувствам донор. С 300 км го се ударало нещо, мога ми вземете само дедовия. Yes. Това беше добро за закрива. Да, между другото, това с хората, дето, точно така. Хората, дето казват тези глупости, дето говорят за донорството, това е грубо е и те не го осъзнават, да, не го разбират. Да, да ни се случва. Ами да казваме лека вечер, да пожелаем на драгите зрители, да им благодарим, че бяха с нас, да им благодарим за сабскрайба, за шерването, за коментарите, за всичко. 5000 човека гонехме тази година да се абонира към канала. Те вече са 5400, благодаря за което. Даже са 5430, май не знам, трябва да видя по статистика как ми излиза. Благодаря ви на всички вас и на техен благодаря много, защото между другото, откакто карам с те момчета, канала стана много по... много по-забавен и много по-гледаем. И ние ти благодарим. Защото едно е да караш сам, нали, има го хубавото, обаче като си с повече хора, като споделяш емоцията, особено с такива готини хора, е много яко човек. И ти приемаш като букуци до себе си. Като букуци до човек си. Ми... защо пък да е? А, не, няма такова нещо. Ако нищо. Ако нищо. Ако нищо. Ако нищо. Еми ще видим в следващото видео, когато иде то. Нямам идея кога ще е, какво ще е. Ще измислим нещо. Може да си караме картинг, може нещо друго да измислим. Как викаш, като завали дрифт, може да измислим нещо. Ще го измислим. Има адреналин много. Еми... нас винаги е пълно съдрено. До нови срещи и ще се видим, когато се видим. Peace, motherfucker! Peace, bitches!